Здравейте, мили деца и трениращи в нашия клуб. Аз съм тренер Митко и днес ще ви представя новото предизвикателство в клуба. През следващия месец вие ще трябва да влезете в ролята на треньори. Точно така. Вие ще бъдете тренер Гошо, тренер Спаси, тренер Желязко, тренер Никол. И ние ще тренирате не кой да е, а вашите родители. Аз сега да видят колко е лесно да отиваш на тренировка. Само че тренировката ще дойде при вас. 2 пъти на седмица ще трябва да изпълнявате няколко много лесни упражнения, които всички сте правили. Лицеви опори, коремни преси, скок дъга и малко гръбни преси. Те се изпълняват супер бързо, за много кратко време и не тежат много. Наградата е, че на края на този месец ще получите една специална значка. Разбира се, тези от вас, които са издържали изпитанието. Ето я значката. И тази значка ще ви даде право да се явите на следващия ни изпит. Защото в клуба започваме да правим нещо специално. Не искаме само коремни преси, лицеви опори, толючагите, искаме и да покажете, че всъщност ви е грижа за хората, които са около вас. Именно поради тази причина трябва да изтормозите вашите родители, които ще тренират заедно с вас. Те искат, имат нужда, но все не намират време. Сега да видим как ще се справят с задачата. Ще искам всеки един от вас да снима тренировката си. Само няколко снимки или кратко видео, в което тренирате и давате указания, докато изпълнявате упражненията с мама и с тате. И понеже да тренираш стане скучно, аз сега ще направя една магия и ще взема един помощник. Тренер Спаси е при мен, така че можем да започваме. Готови ли сте? Супер! Отиваме да тренираме. Започваме с много бърза разгрявка. Може да се гледате един към друг, ръчичките напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вляво и вдясно. Да изпукате костите. Без, разбира се, да правим излишни травми. Ръце на хълбоци, кръгове в таза. На другата страна. Супер! Ръцете зад тила, погледите напред, надясно и наляво на 2 такта. Точно така. Коленете оттегнати, наклон напред, колкото можете. Тренер Спаси е много мала, затова тя е толкова много гъвкава. Браво, тренер Спаси! Благодаря. Отваряме краката, още веднъж наклон напред. Дръжте коленете оттегнати. 8 пъти към десния крак. Идеално. Айде към левия крак. Чудесно. Китки и глезени. Леки кръгове. И сме готови да започваме. И така, тренировката днес е супер лесна. Само 4 упражнения. Лицеви опори, коремни преси, скок дъга, гръбни преси. И разбира се, почивката ще правим шпагат. Изпълняваме всяко упражнение 30 секунди, 30 секунди почиваме. Аз имам програма, с която ще измерва времето. Ако искате, може да ползвате и видеото. Ако искате, може и сами да си пуснете програмата. Не е необходимо да го гледате. Така че, ако сме готови, да започваме. Заставате в положение за лицева опора. Тренер Спаси ще покаже по-лесния вариант на лицевите опори. Тя ще бъде на колене. Аз ще направя по-тежкия вариант. А вие си избирате кой от двата варианта да правите. Целта ви обаче, който и да правите, да пускате до булк, т.е. да сгъвате лактите. Стягате тялото абсолютно право и изпълняваме лицева опора. Ако има някой, който и това му е трудно, не бива да се притеснява, просто стои в това положение и чака времето да свърши. Успех! Старт! Опитвайте се да издишате нагоре, точно когато е най-трудно. Дори да се уморите, може да си починете, не е проблем. Целта ви е да завършите упражнението. Ето, че първото упражнение завърши. Отпускаме съвсем леко и заставаме в положение на шпагат.
Имаме още 20 секунди почивка. След което следват коремните преси. Подготвяме се за упражнението. Сгъвате коленете, ръцете са пред гърдите и започваме. Ако ви е трудно, може да опитате просто с вмакване на ръце да ви изтеглят малко нагоре и да ви помогнат. Издишате, когато се изкачвате нагоре, и вдишвате, когато слизате надолу. Супер! Ставаме горе. Аз вече се уморих. Тренер Спаси е свежа. Още едно шпагатче. Супер! И се подготвяме за скок тега. Гръбчето изправено, кракаме надолу след остасане яйца и скачаме нагоре. Най-важното е да държите гърба изправен, а не да се навеждате напред. Ако има някой, на който му е трудно, може просто да кракне. Стоп! И почиваме. Остана само едно упражнение. А ние, разбира се, ще се доразтегнем на шпагат. Чудесно, заемаме положение за рибки. Ръцете и краката оттегляте във въздуха. И започваме да ги движим. Нагоре-надолу, без да докосваме земята. Това не бъде толкова лесно. Аз умирам. Как го правят децата? Явно сме много добри. Явно те са много добри. Изправяме се, разпускаме лекичко, раменете назад, напред, главата назад, напред, кръг надясно, пак назад, напред, кръг вляво, отново кръгове, с кръста на другата страна. Хващаме десния крак, задържаме леко наляво, дърпаме назад, отпускаме, хващаме левия крак, дърпаме назад, отпускаме, сега отворете краката, свийте коленете, сложете ръцете върху коленете оттегнати, вкарайте дясно рамо и ляво рамо. Дясно рамо и ляво рамо. Справяме се. За мен беше удоволствие. Много благодаря, тренер Спаси. И аз благодаря. Вие сте наред. Ако сте тук с мен, значи сте оцелели. Аз също оцелях. В крайна сметка не е чак толкова трудно. Очаквам същата тренировка да я направите още веднъж тази седмица и разбира се да ми изпратите снимки и видеа как тренирате с вашите родители. Не е необходимо да снимате цялата тренировка, но ми трябват доказателства. В крайна сметка ние сме тайкондо и разчитаме на честта и достоинството, но друго си е да има снимков материал. Какво ще направим другата седмица? Ами ще бъде същото, просто ще бъде малко повече, така че без да се плашите, ако сте успели тази седмица, пратете ми снимките и видеята. Благодаря ви. Спаси. Не мога повече. Тренер, аз пък мисля, че е време за втора серия. Не, аз съм с такива неща. Тренер, не сте. Спаси, аз тръгна. Тренер.
Довиждане. Тренер. Чао. Не! Не! Тренер, още една серия, лицеви опори. Не искам! Не мога! Още малко можете. Искам 101, швец! 102, Искам домино с пица! 103.